Сега при мен е госпожа Магдалена Ташева, депутат в 43-то Народно събрание, парламентарната група на политическа партия „Атака”. Госпожо Ташева, добър ден, добре дошли. Добър ден. Да ви пожелая лека и успешна парламентарна седмица. Благодаря ви. И още по-успешни заседания на комисиите, в които вие участвате. Да, имам нужда от такова пожелание. Да, благодаря. В края на краищата, вие бяхте единствената, която гласува против този геноцид. С Световната банка. Да. Обяснете ни за какво става въпрос точно. Защото ние днес показахме една карта, която открих във вашия вестник. Да, няколко пъти я показахме и ми направи впечатление, че отдолу пише по данни на ДКЕВР и НСИ. Националния статистически институт. Значи някъде от 2013 година новия монополист Veolia Water, която е една френска фирма, дъщерна на Суец, някога наричана Суец Лионел Дезо. Това е една от най-големите монополни компании, които се стремят в бедни страни, страни с продажни правителства, към колонии, отдавна. Към тях ни причисли Иван Костов, 1997 година. От тогава сме си в това положение. Не случайно България е най-бедната страна, не просто в Европейския съюз, а в Европа. Но този клон на огромния мастодонт френски, който гледа да присвоява естествени монополи. Защото много е хубаво да продаваш нещо, което всеки е длъжен да купи. Вода, ток, например, нали? И да му вдигаш цените, защото монополът е естествен. Той не може да не бъде монопол. Да не започне да ни продават и въздух някой ден. Те скоро ще ни накарат да плащаме и за магнитното поле на Земята. Магнитните бури. Да, слънчев вятър. Капитализма умира и се гърчи и в момента се чуди откъде да граби, за да оцелее. Тези корпорации трябва от някъде да се нахранят. Да акумулират средства. Да грабят. И затова така се получава, но аз искам да разкажа първо какво беше решено. Значи, първото споразумение е сключено, струва, с тази за реформата във водния сектор, така ще си служа с техния език. Е сключено някъде, мисля, че от Тройната коалиция. Второто е сключено от кабинета Борисов 1 през 2012 година. И сега е третото. Като всяко едно от тези споразумения е водило след себе си увеличаване цената на водата. Това е консултацията, в кавички, нали, съвета, който Световната банка дава. Тя струва милиони обаче. Така е и ние пълним гушите на хора като Кевин Старлинг. Помните ли го? Първия концесионер на Софийска вода, който на когото регулатора беше признал за инвестиция разходи, като например разговорите, телефонните с жена му, таксата за университета на децата му, самолетните билети на семейството му. До Будапешта не беше ли? Моля? Той откъде беше? От британец. Със средно образование беше. Да оставим Кевин Старлинг. Сега там има един французин, Етиен Пети. Етиен Малкия означава това, който искаше още 2013 година 20% увеличение на цената на водата и твърдеше, че 20% е минимума. Нали? Той един вид проявява благоволение към българските потребители на вода. Невероятен жест. Няма как да му се отблагодарим. След това 2016 година, януари месец, пак излезе на дневен ред тази тема. Очевидно от Veolia Water, т.е. от Париж, упражняват натиск върху българското правителство да разреши водния грабеж. И ето ни подписваме споразумение за консултации за увеличаване или укрепване на регулаторния капацитет.
Много сложно звучи. И за да се смекчаване, пари, да, аз цитирам, почти наизуст го знам, за смекчаване на въздействието на новите цени на водата върху уязвими социални групи. Укрепване на регулаторния капацитет означава, че КЕВР, во главе с своя шеф, избран от мнозинството в Народното събрание, Иван Иванов, са крехки и неукрепнали и сега Световната банка ще ги укрепва. Те не знаят, не могат, неясно защо сме ги избрали. На заседанието на Комисията за наблюдение на КЕВР, която се ръководи между другото от Патриотичния фронт и по-точно от господин Искрен Веселинов. Ма защо се чудя, защо само вие бяхте против? Само аз бях против. НФСБ, там ВМРО, които са в Патриотичен фронт, плюс Реформаторски блок, плюс ГЕРБ, всички гласуваха за. За увеличение Разбрах, че някои са гласували за няколко човека. Да. Искрен Веселинов гласува за 4 души. Те го били упълномощили. Възможно ли е това? Трябва да попитам юрист, който да ми разтълкува в кой от текстовете на правилника за работа за дейността на Народното събрание е скрита тази вратичка. Защото един друг от членовете на комисията каза, че е упълномощен от още 4-ма и така ние бяхме 3-4. Те могат да отидат 3 души на това заседание. Да, може не, да. Просто никой да не ходи, само председателя и сам да си взема решенията. Да, защото са го упълномощили. Да, но трагедията не е само в това. Трагедията е, че на заседанието присъства представителката на дирекция ВИК Наталия Димитрова-Попова. Наталия Димитрова е била консултант или някакъв чиновник на Световната банка. Тя е работила в представителството на Световната банка. Знаете го, намира се на сградата на някогашнията Интерпрет. Горе там, да. Така. И там в момента началник на това представителство е някой си Антони Томпсън. Ако паметта не ме лъже. Е близко до този прословут ресторант с едно име, където се събират. Монтерей. Да не го са. Да. Няма, само механична е близостта. Да. Те си престарели генерали, които ги набедиха за всички злини на България, едва ли са толкова влиятелни и мощни, но както и да е. Не е възможно една личност, която е работила в Световната банка, все едно на какво ниво, тук нивото е ниско в България, след това да определя политиката в толкова значими социално сектори, като примерно водоснабдяване, канализация, електроснабдяване, здравеопазване и така нататък. Социалната политика на държавата, но ето тя го прави. Тя заяви, и ние го дадахме по телевизия Алфа, че цените ще се повишат до прага на социална поносимост. Ето ги. Ние сме ги извадили. Това са примерни цени, те може още да растат. Не, защото вижте на тази голяма плазма какви суми са. Вие ги знаете. Да, знам ги, да. Значи до 8 или до 7 лева ще се вдига. 8,20 за София, да. Перник 7 и така нататък. Да, горкия Етиен Пети, той искаше само до около 2,53 лева да се вдигнат цените, сега 8. Ама това възможно ли е да се случи, госпожо Ташева? Възможно и се е случвало. Аз ще ви напомня, че пак Световната банка и Международния валутен фонд заставиха едно марионетно правителство на Боливия, проамериканско, дясно, реформаторско правителство, 97-8 година, да продаде ВИК системите в 2 града на страната. Единия беше Ел Алте, мисля се казваше, а другия прословутия, той стана световно известен град Кочабамба, третия най-голям град в страната. След което започнаха да им дигат цените до там, че хората не могат да пият вода, нито да се изперат, нито да се изкъпят. Спираме чешмите и това е. Не, просто няма да се перем, няма да се къпем и няма да пием вода, най-важното. След което те много очевидно приличат на българите. Има нещо
примиренческо, да не кажа по-грозната дума робско. Вместо да се вдигнат и да изметат тази сгана управляваща проамериканска, хората в Боливия започнаха да събират дъждовна вода, за да могат да си посрещнат елементарни домакински нужди. След което правителството на Боливия, правителството в Ла Пас, им забрани да събират дъждовна вода. Моля? Забрани им да събират дъждовна вода. От тук е крилатата фраза: ако не бяхме се вдигнали, те щяха да приватизират и дъжда, каза един латиноамерикански лидер на синдикат, на един от най-мощните синдикати. Те наистина приватизираха дъжда, избухнаха тъй наречените водни бунтове или водното въстание в Боливия 2000-та година. Проамериканският министър-президент, на републиката прати армията срещу хората, загинаха хора, след което народът тръгна към тази сграда, където работеха чиновниците на Световната банка и Международния валутен фонд. Представете се сега нашия интерпрет. И я подпалиха с коктейли Молотов. Тези чиновници, консултантите, които по договор с правителството, като нашето споразумение, работеха, избягаха през аварийния изход и с хеликоптери Апачи на американската армия бяха отведени на безопасно място. И повече там не се върнаха. През 2005 година се вдигна другия град, Ел-Алте, след което правителството падна и на власт дойде социалиста Ево Моралес, който национализира водните ресурси на страната. Подобна беше историята с концесията за ВИК системите в Буенос Айрес. Пак френска фирма ги беше взела. Докато в Боливия тарикатите, които вдигаха цените на водата, бяха International Water, която след това мина в ръцете на британската корпорация United Utilities. Да. Ако си спомните, това са същите концесионери, които взеха и Софийската ВИК. International Water при Софиянски, след това тя фалира, просто защото парите се грабят от беззащитни нации, като българската или боливийската, и след това се раздават бонуси на определени хора, примерно в управлението на тая корпорация, или се теглят огромни заеми и прочие, които после не се връщат. Мафията не е само българска, ни италианска, ни руска, ни турска. Най-големите мафиоти се намират в Британия, Франция и Съединените щати. Това е факт. Ето ви един случай, Енрон друг случай. Ако щете, разобличената в трафик, в пране на 7 милиарда долара на мексиканските наркокартели американска банка HSBC е също мафия, да, тя е мафиотска банка. Макар че тук в България не се говори, тя съветва българското правителство, между другото. Но да се върна на съвещанието. Наталия Димитрова заяви, че ще се търси социално поносима цена за водата. Като какво ще правят шестимата, по споразумението ще бъдат 6 консултанти на Световната банка. Ние не ги знаем кои са, никой не е гласувал за тях, те са абсолютно нелегитимни. Никой не им е дал право или мандат те да управляват нещо толкова жизнено важно, като водата, с която българина ще разполага. Но ето ти това споразумение ги легитимира. Добре, в периода от какво време това ще се случи? До 2020 година те ще съветват. До тогава няма да повишават цената? Те ще консултират водната реформа, като мерките, които ще набележат, ще траят до 2023 година. Като в споразумението е договорен дори вида на фактурата, реквизитите на фактурата, която те, както е записано в... Аз имам тук, много е ситно, но ще покажа на зрителите, просто да видят. Фактурата, която те по всяко време, когато преценят, могат да изпращат на Българското министерство на регионалното развитие и благоустройството, след което... тук са мерките, които те ще... Ама колко струват? Това е много важно. Да, колко струват. Аз само да прочета на зрителите доклад за изпълнение на дейността по преоценка на
публичните ВиК активи? 100 000 лева. Има по 400 хиляди има лева, 500, има 250, 500 Те ще пишат доклади и ние ще им плащаме тези пари. Да. 300, Като 200, те имат право във всеки един момент, в който преценят, да изпратят фактура на Лиляна Павлова и тя е длъжна там в срок от колко беше 2 седмици или месец да им изплати. Без да иска обяснение. Значи има специална точка в споразумението, която казва имунитет и привилегии на екипа на Световната банка. Те не носят отговорност за успеха или неуспеха на това, което ще препоръчат като реформи. Те не могат да бъдат държани отговорни, ние ще им ги изплащаме. Ще си вземат 3 милиона лева, примерно. Те ще си вземат 3 милиона и вече след като ги вземат, ние ще кандидатстваме пред Европейската комисия да ни върне тези 3 милиона лева от фондовете на оперативна програма Околна среда. Ако имат програми до Като имате предвид, че това трябва да стане 2020 година. А 2020 година свършват парите по... Да. Това имах предвид. Да, дали ще успеем да се вредим, докато тези оперативни програми все още действат, никой не знае, никой не дава гаранции. Друг е въпросът, че те какво ще правят тук? Там е казано, че ще преоценяват нашите активи, ще ги скарат много ефтини, видиш ли ти. Така е, да. Така. Те ще, освен това, стратифицират българското общество. Ще го разделят на прослойки и за всяка прослойка ще определят прага на социална търпимост. Да оставим, че това е противоконституционно, че то е... как прослойки? То противоречи на елементарната икономическа логика. Цената на една услуга не се изчислява според социалната търпимост, а според себестойността. Те нито са строили нашите ВиК системи, нито са ги поддържали, като изключим София, да речем, чиято система беше продадена от Софиянски като кмет и Иван Костов като министър-председател. В много други големи градове ВиК системите са общинска собственост. Добре, аз искам само да чуем един зрител и да излъчим рекламите и продължаваме. Добър ден! Добър ден, господин Колев. Първо искам да изразя своите адмирации към вашия гост и ще бъда максимално кратка. Значи това е пълно безумие с водата, защото ние в момента плащаме към 80-90 лева, все едно басейн ползваме. Не мога да си представя, ако дойде сумата от 200 лева, ами тогава хората ще излязат и ще ги пометат както стока. Не знам дали си давате сметка и дали поглеждате Фейсбук. Искам да ви кажа, че абсолютно голямо напрежение има в хората и се очакват страшно много. Да, дори се насочва и априлско въстание. И искам да ви кажа, че госпожа Ташева е много мека относно колегите си. Значи за мен тези колеги и тази сбирщина в Народното събрание се състои от деформатори, които са с психични отклонения, от патриотари, които нямат нищо патриотично и понеже знаят, че повече никога няма да влязат при едни нови избори, са се вкопчили здраво във властта. Но това безумие на Бойко, което сега ни води бежанци, мисля, че ще ескалира и просто ще ги потопи навсякъде. И последен въпрос да попитам, според вас в една цивилизована държава, нормално ли е една чистачка, аз нямам намерение да омалъжавам труда на чистачките, но нормално ли е една чистачка да взима 1004 или 500 лева, а един редови учител да взима 600 лева? Това безумие, извинете ме, но го няма дори в африканските държави. Благодаря ви. Сега ще излъчим реклами и след това ще коментираме с госпожа Ташева въпросите, които вие поставихте. Продължаваме с госпожа Магдалена Ташева, депутат в 43-я парламент на Република България от парламентарната група на Атака. Госпожо Ташева, чухте преди рекламите нашата зрителка. Ще ви помоля да отговорите и да направите анализ на това, което казвате. А за какво говорят подобни обаждания? Защото вие не сте всеки ден тук, но те зачестяват в нашата телевизия. Аз първото, което искам целият наш народ да разбере, е следното. Не могат да ви таксуват за количества вода.
Водата не е стока, която те са произвели. Направили са фабрики за вода и там съединявайки две молекули водород и една кислород да я направят. Няма такова нещо. Тя приспада към това, което се нарича в икономиката блага, като слънчевата топлина, иначе ще ни карат и нея да плащаме. Леле, ако е много горещо, какво ще се получи? Водата е благо. Тя е дадена на живите същества на тая планета. Да я ползват безплатно. Самото понятие потребител на вода е абсурдно, защото потребители на вода са и дърветата, и животните, и всички. Нали така? И ние хората, Homo sapiens. Това, за което ние плащаме, е на фирми да доведат тази вода до съответния потребител, за да не ходим ние по кладенците и да носим с ведра. Нали така? Да има водопровод и канализация и да се поддържат тези системи. Като тук не са нужни никакви, примерно, компресорни станции, например в София, защото водата е гравитачна, тя тече надолу. Нали? Не е необходимо те да изтласкват надолу. И тя трябва да бъде много ефтина поради това. Да. Ние плащаме за тази услуга. Себестойността на тази услуга може да се сметне, да се оцени много просто. Разбира се, стига да нямаме някаква алчна тения, наречена Кевин Старлинг или Етиен Пети, който твърди, че първо трябва да получава 3 милиона евра заплата месечно, плюс да му се покриват разходите на семейството. Да. Ако тези грабежи не влизат в изчисляване себестойността на водата, тя би трябвало да бъде много ефтина и така както трябва по закон да е достъпна за всички. Всеки, дори клошара, би трябвало да може да пие вода безплатно, ако щете и да ползва електричество безплатно, защото това са тъй наречените vital, както и казват в английските икономисти, англоязичните икономисти, жизнено важни услуги. Те трябва да бъдат много ефтини и да са под контрола и управлението на държавите. Няма при нас, не е. Следователно, зададах въпрос на представителката на Световната банка и съответно правителството. Всъщност Световната банка управлява тази дирекция, наречена ВИК в МРРБ. Защо трябва, както виждате тая таблица, там е предвидена услуга да правят 6 консултанти на Световната банка ценообразуването? Да. Защо в КЕВР няма ли специалисти по ценообразуване? И Наталия Димитрова каза, че няма. Как да няма? Няма. Това е комисията за енергия. Аз задавам въпрос тази седмица. Как заседава тази комисия? Как определя цени на електроенергия на всичко? Нямало специалисти по новите изисквания на Европейската комисия и екологичните там изисквания. Така Мънка говори глупости. И нямало специалисти по ценообразуване. Ами да отидат в УНСС, да сключат един договор, не за 3 милиона, а за 3 хиляди и ще им направят веднага разценката. Това би трябвало да може да се прави от всеки студент, завършил 3-ти или 4-ти курс икономика. Тоест търси се претекст, за да се оправдае чуждия грабеж. Ние сме управлявани от едни патологични предатели, които просто се чудят как да излъжат българския народ и да почнат да го дерат. И когато започнат да пристигат сметки, примерно по 300, 400, даже 600 лева за вода, защото за всяка страта, за всяка прослойка от българското общество ще бъде пресметната поносимостта, цената на социалната поносимост, социално поносимата цена. Много ми е странно как ще бъде определена тази прослойка, кои ще влизат в нея. Значи вземат, за това 3 милиона струва, госпожо Ташева. Сложно е, да. Там пише, че ще се изчислява разполагаемия доход на българските домакинства и бизнеси. Много добре искам да чуят българските бизнесмени. Те ще бъдат разорявани, включително и чрез цените на водата. Така, разполагаемия доход на едно домакинство е дохода, който ти остава, когато си платиш данъци и всички останали задължения. И примерно ще решат, че цената, социално поносимата цена, например за циганските гета, е, да речем, 1 или 5 лева на кубик. Обаче за по-богатите хора може да стане 30 лева за кубик или 20 лева.
ще вземат от по-богатите, за да натрупат ресурс, и там е предвидено в споразумението, за да плащат на бедните. Бедните българи, роми и така нататък. Те ще получават държавни помощи, за да могат да пият вода и да се къпят. Това е падението на поредния кабинет Борисов. И нека тук да не... Значи ние трябва да знаем каква е нашата крайна цел и коя е вярната мишена, в която трябва да се целим. Това не са бушони, като примерно Лиляна Павлова, или пък, ако щете, това недоразумение Румяна Бъчварова в МВР, в сектора сигурност. Това са бушони. Истинският виновник за трагедията на България се казва Бойко Методиев Борисов. И ако забелязвате, той на власт от кога е? Той е на власт от 2001 година. С една малка пауза 2005-2007 година, когато се яви 2005 година като депутат на царската партия, както беше НДСВ, Жълтата партия, в Пловдив и мисля, че и Благоевград, или Стара Загория и Благоевград, след което веднага се отказа на другия ден след изборите. И стана главен секретар. Не стана главен секретар, той искаше да става министър. В тройната коалиция не го направиха министър, направиха Румен Петков министър на вътрешните работи. В този период 2005-2007 година, както разкриха публикуваните от Wikileaks документи, той е ходил в Американското посолство и си е предлагал услугите. И там има едни убийствени характеристики на Бойко Борисов, написани от Джон Байерли и Нанси Макълдаун и следващата, Веднага след това той стана кмет на София не за друго, а защото неговата популярност сред избиратели, най-вече избирателки, трябваше да се осребри. Кмет на София беше единствения вакантен пост, който се отваряше в този период. Така че като махнем тази пауза от 2005-2007 година, година и половина, той фактически е във върховете на властта от 2001 година, вече 15 години. 16 така. И това е човека, който предава интересите на България. Добър ден. Добър ден, благодаря господин Колев. Радвам се, че имам възможността да поздравя и госпожа Магдалена Ташева. Поздравяваме с нейното държание отношение и висок патриотизъм, който тя показва навсякъде, по всяко време, с цялото същество. Аз искам да питам, за което се извинявам най-напред, защото сигурно, тъй като пропуснах първа част, съм интригуван от взето ли е това решение в комисията КЕВР, прословутата комисия КЕВР, с председател Цветан Веселинов, да се дадат тези 3 милиона чук, съвсем малко епизод от това, че са дадени, но прието ли е това решение окончателно да се дадат за консултации 3 милиона на, както предлага Международната банка, на чужда фирма, за да се отдаде на концесия пак не на българска, а отново да продаде, както много точно каза госпожа Ташева, на продажното българско правителство, пак да ограбват чужди фирми българската нация. Много ви благодаря и на двамата ви пожелавам. Благодаря ви. Веднага отговарям. Комисията за наблюдение на КЕВР е ръководена от Искрен Веселинов от Патриотичния фронт. Да, Патриотичния фронт. Тя прие този законопроект за ратификация на споразумението. Защо е необходима ратификация? Защото в него е предвидено, ако примерно възникнат неразрешими спорове между българската държава и Световната банка, те да бъдат решени чрез арбитражно дело в Лондон, което ще се води на английски език, то е записано в споразумението. Да, 3 милиона са одобрени и те даже не са най-голямата беда. Бедата е в програмата за реформи в кавички, която тези 6 консултанти ще спуснат за изпълнение на българското правителство. И при която реформа, каза представителката на правителството Наталия Димитрова, покачването на цената на водата е неминуемо.
Но вместо вече българските общини да събират дивиденд от своите общински ВиК фирми, те ще бъдат задължени тези ВиК фирми, които вероятно ще бъдат отдадени всичките до една на концесия, ще бъдат задължени да реинвестират парите, огромните суми, които вземат от нас за вода, обратно в поддържане или там обновяване на ВиК системите. Тоест, ние тук имаме и обедняване на общините, защото те няма да могат да получават дивиденти. Да. Цените ще се вдигат, ще се събират години наред, за да се натрупа някакъв ресурс. Ще ни обещаят, че ще го влагат обратно в обновяване или подмяна, примерно подмяна на тръби. Ще дойдат техни фирми с техни материали, ние ще им дадем тези милиарди. Може би и с техни работници. Да, разбира се. Българските работници ще бъдат само хамалите, нали, общите работници, неквалифицирания труд, както винаги до сега. Освен през тази комисия, законопроекта за ратификация на това споразумение е минал и през Комисията за регионално развитие и благоустройство, ръководено от Найден Зеленогорски, от човек на Кунева. Да. Той беше СДС, след това избяга при Меглена Кунева. Мисля, че предстои да мине и през Комисията по бюджет и финанси, където царува ГЕРБ. Нали? Няма никакво съмнение, че те ще гласуват за. И дебати ще се водят в пленарна зала, след като мине през всички комисии. Ако се водят обаче? Ами ние ще се застъпим. Ние ще говорим, ще протестираме. Ще предлагаме това споразумение да не се ратифицира. Но вие знаете какво е мнозинството. Да. Ние току-що изредихме поне 4 партии: ГЕРБ, Реформаторски блок, Патриотичен фронт, хората на Ковачки, които сега се казват БДЦ. Народен съюз, да, БДЦ, Народен съюз, естествено ще гласуват, АБВ, които са в управлението и така нататък. Тъжно е. Да, тъжно е и народа трябва да се готви за масови обаче. Не да излязат 100 души на площада, а масови въстания срещу тъй наречената реформа във водния сектор, защото както всички реформи, които бяха проведени за последните 25 години, и тази има за цел грабеж и разруха. Реформа в България на тия десни проамерикански правителства означава разруха на България. Добре, госпожо Ташева, ще поддържаме тази тема в нашата телевизия. Задължително трябва, да. И ще каним и други специалисти и вас, разбира се. Обаче един друг проблем също е надвиснал над нас, българите. Става въпрос за така нареченото вече почти задължително саниране на блокове в много градове. Сега започва и в по-малките населени места. Да. Мен са ме питали хора какво трябва да правят, защото никой не им обяснява. Казват им, вашите жилища ще бъдат санирани, ще бъдат направени така, че още примерно 20, 30, 50 години те могат да се използват. Вижте, действително на 17-ти през пленарната зала минаха 5 ЗИДа, 5 законопроекта за изменение и допълнение на Закона за управление на етажната собственост. Да. Повечето от тях бяха отхвърлени и беше приет първия ЗИД, внесен ноември, мисля, миналата година, от Министерския съвет. Макар че и някои други предложения бяха приети. Текста на закона още не е консолидиран. Аз мисля, че той още не е излязъл в Държавен вестник, за да видим във всички тези точки и параграфи, които бяха променени, как ще изглежда целият текст. Но вече знаем, че е забранено остъкляването на балконите или индивидуалното облепене на саниране на жилища. Да, разбрах, че не мога аз, ако реша в нашия блок и живеем заедно, вие не искате, аз не мога да се санирам, защото трябва всичко да е санирано. Така излиза. Да. Въпросът е да ни накарат, да ни принудят да влизаме в те наречените сдружения на собственици. А това не е ли опасно? Това е опасно, но аз затова и миналата година правих кампания срещу този проект за саниране, който Лиляна Павлова твърдеше, че
ще бъде финансиран безвъзмезно с 1 милиард лева. Те ги няма ни в бюджета, ни никъде, но не е ясно откъде щяха да се вземат тия пари. Те не са взети. Въпросът е, че ако собствениците на апартаменти, които обитават, например, един вход, се регистрират като юридическо лице, като всеки един влага своето жилище като дялов капитал в сдружението, юридическото лице, тя тогава ще им отпусне пари, нали, безплатно един вид, т.е. безвъзмезно да си санират блок. Такава беше уговорката. Работата е там, че когато ти се регистрираш като юридическо лице, може да бъдеш фалиран. По много начини. Елементарно е. Елементарно е и те, забележете, според методическите указания на това министерство, хората трябва да се регистрират по закона за юридическите лица с нестопанска цел в общината, защото имаш избор или в съда, или в общината. Да. Но ако ти се регистрираш в съда, след това, за да ти отнемат имуществото, защото си длъжник и си затънал в дългове за саниране, технически паспорт и така нататък, делото пак трябва да мине през съда. Докато ако се регистрираш в общината, общината по търговския закон има право да си извади изпълнителен лист, да го връчи на един частен съдебен изпълнител и той да дойде и да ви разпродаде имуществото. Добре, госпожо Ташева. И те, само да довърша, те са толкова коварни и непочтени, че представиха регистрирането на тези сдружения на собствениците в общината като един вид улеснение. Регистрирайте се в общината за ваше улеснение. Не ходете в съда. Защото е тук на място, съда, да. А то е капан. Защото ако се регистрират в съда, тогава процедурата задължително по разваляне на дружеството или фалирането му, обявяването му в несъстоятелност пак трябва да мине през съда. Но въпросът даже не е в това. Защо е необходимо да регистрират сдружение, въобще юридическо лице, след като по закона за управление на етажната собственост, общото събрание на собствениците по член 17 от него взема решение. Може да взема решение и дори да кандидатства за проекти, финансирани от Европейския съюз. Аз мога да ви прочета за член 17. Добре, докато... Аз задавах този въпрос и на два пъти на Лиляна Павлова и веднъж на Томислав Дончев в рамките на парламентарния контрол. Отговорих? Нито един не отговори. Добър ден. Добър ден. Слушаме ви. Позволете ми, господин Колев и госпожо Ташева, да ви поздравя с първа пролет, макар че вчера обявиха, но на 21-я. Тя си е 22-ри при нас. Желая ви мир в душите, любов в сърцата и пролет да е в живота ви, дано да даде Господ. Благодаря ви. Сега първо искам да подкрепя всички няколко зрители, които се обадиха. Какво мислите вие, госпожо Ташева? Една държава, която съществува 1500 години, била е под турско, под византийско, под фашистски бутуш. И той е мъдър народ, е успял да се запази и е стигнал до 9 милиона. И наистина е мъдър народа и не го обвинявам, защото ние ни гласуваме за тях, госпожо Ташева. Те имат 800 хиляди мъртви души и си печатат всяка година на всички избори по 400 хиляди бюлетини, колкото могат да прокарват. Но нещо друго искам да ви попитам. Що за държава е тая, в която бодигардовите и техните малоумни шофьори управляват държавата, представляват им парламента Баракова, Цецка Цачева, министри са ни тая на вътрешните работи, Пръмовата. В Европа ни представлява Сталинка, знаем всички какво е направила тя, знаем на всички досиетата. Госпожо Ташева, можем ли да позволим? Вие чухте хората какво казват. Народа вече се въоръжава, госпожо Ташева. Благодаря ви. Имаме много малко време. Благодаря ви. Да. Аз искам да кажа само някои от съществените промени в закона. Пак ще кажа, чакаме да излезе консолидирания текст, вече новия закон, за да го консултираме с юристи и тогава да го обсъдим. Извинявам се, само защото ни гледат хора, на които не са наясно много с тези неща. Да обясниме с две думи. Когато се направи едно такова сдружение, по какъв начин ще се вземе жилището на някой човек? Първо, вашето жилище... То влиза в общата собственост. Да, то не е подчинено на вашата лична воля,
а на волята на общото събрание на това сдружение. Те могат да решат каквото си искат. Да. Да. Второ, Примерно, че не съм си затворил прозореца, могат да кажат... Второ, след като вие регистрирате сдружението в общината, общината с подпис на кмета избира фирмата, която ще дойде да ви облепе и да ви санира жилището. Да. След което може да ви представи сметката. Нали е безвъзмездно? Аз миналата година, точно по това време, съм обяснявала. Ще излязат нови закони. Можете да се върнете и да видите. Те ще ни задължат да платим това саниране. По принцип, санирането не е облепене с стиропор и смяна на дограмата. Саниране означава удължаване живота на сградите, т.е. влизат в едната стая, събират ви багажа в средата на куп, започват да разбиват, което е факт. Вече в Русе един такъв блок преди 3 дни е полуразрушен. Гледат с глобките на арматурата, оценяват, че те трябва да се сменят и накрая излиза за около примерно 15-20 хиляди лева. На едно жилище? Да. От които 2-3 хиляди лева е само първоначалният етап. Обследването, т.е. върват и чантаджи, тарикати и минават и обследват енергийно. И казват, примерно, през вашите прозорци духа или тук нещо, панела е взел да се рони, да знам какво правят. Едно обследване на едно жилище струва минимум 2000 лева. И сега, ако... Нека хората да видят блока в Русе, който по Нова телевизия преди 3 дни ни беше представен. Там асансьора не работи, прозорците са криви, една от собственичките каза, да просто разрушиха блока. И дадаха накрая шефа на строителната фирма, която е получила поръчка от общината да го санира. И това беше един ром. Един неграмотен ром, който не може да говори български. Като хората. Тоест, става дума за огромен гешефт. Сега, новите, искам само една от промените да прочета. В член 11, който регламентира правата на общото събрание на собствениците, това са хората, които живеем в един вход и се съберем и решим какво да правим. Аз живея в панелно жилище, прекрасно се разбираме, каквото сме решили, това сме направили, като си събираме пари, разбира се, кой колкото може. До момента обаче, в който направите това сдружение. Ние няма да... Аз това съветвам хората. В никакъв случай не се съгласявайте, не подписвайте какъвто и да било документ, който може да ви вкара в, цитирам, сдружение на собствениците. Горчиво ще съжалявате. След това. Тук става дума за голям гешефт. В момента из цяла България ходят гербери, най-вече герберки, членки на партията ГЕРБ, звънят по 100 пъти в рамките на един месец по звънците и притискат хората, като дори ги заплашват, да влязат в сдружение на собствениците. Аз имам такъв случай, през един блок от моя идват хора да ми се оплакват в Дружба 2. Не се поддавайте на натиска. Никой не може да ви застави да влизате в юридическо лице. Конституцията казва, че сдружаването на... е доброволно. Да, е доброволно. Член 19. По член 33 от Конституцията никой не може без ваше разрешение да влезе в жилището ви и да остава в него. Независимо колко дълго време е записано в основния закон. Но все пак, дали ще има време да прочита новото изменение? Да, разбира се, имаме още 5 минути. В член 11... Вие сте телевизионери, ми са ясни. Да, в член 11 алинея 1 се прави следното изменение. Създава се нова точка 15. Сегашната точка 15 става 16, а се създава нова точка 15, която казва, че така, дайте да видим алинея 1 какво гласи. Само за момент. Така, общото събрание приема решение в рамките на нормативно установените срокове за изготвяне на технически паспорт. Значи,
приема решение за възлагане съставянето на технически паспорт за съществуващите сгради и одобрява договора с изпълнителя, приема и доклада за извършеното обследване, за което ви говорих, това с чантаджиите, ако няма специалисти и в тази направените област? оценки на техническите характеристики и съставения технически паспорт на сградата. Ако в блока нямаме специалист, който да прецени, че това не е направено добре, как става? Тук е предвидено вие да си наемете фирма друга, да й плащате, Нали трябва да плащаме за това? която да прави оценка, да взема решенията вместо вас. Искат да ни вземат жилищата. И това е проект на Световната банка от 2000-та година. Аз си спомням в януари 2001 година, когато във вестник Сега излезе съобщение, дописка, за това, че представителите на Световната банка тогава, не си спомням, не беше вече Анмак Гърк, а Пирита Сорса, може би. Те искат, те заявяват така, Че имаме голяма собственост. че ние. българите да си притежават жилищата, след като американците ни притежават жилищата си в такъв голям процент, нали? Там Да. около 50-60% от хората са стопани на своя дом. А в България примерно 87-90%. Това е безобразие. Това е резултат от политиката на социалната държава, на социалистическата държава. Те искат да изтрият това постижение. Идеята и всъщност крайната цел е чисто идеологическа. Както писа Норина Херц, ако си спомняте, една служителка на Световната банка, която подобно на Джозеф Штиглиц напусна и написа разбиваща критика и изнесе ужасяващи неща. Те искат да ги вземат. И 2001 година беше заявено, че отделните входове на панелните жилища, защо панелните жилища? Защото те са най-масовите, нали така? Трябва да се регистрират като юридически лица, за да могат монополистите, Топлофикация, Софийска вода и така нататък, да не ходят от врата на врата, нали, да не чакат парите им, доходите им да дойдат от отделните домакинства, а юридическото лице да плати сумата, а после как ще я взема от останалите членове, си е тяхна работа. Тогава бяха достатъчно откровени да кажат, че всъщност искат да улеснят грабежа на монополистите. Сега са се изхитрили. Някъде от 2005 година самия Софиянски, който струва ми се за да спечели... Той ли каза за сиренцето нещо? Да, точно така. Че трябва да сложим такова сиренце в капана, че българите Мишките да влязат. Да влязат. Той това го заяви, има публикация в Медиапул с това негово изявление. Сега твърдят, че ще ли да ни намалят разходите за парно и така нататък, за ток, че някакви екологични изисквания имало, че регламент 350 на Европейския съюз от 2011 година ни задължава... Не ни задължава този регламент 305, мисля беше, не 350, а 305 от 2011 година. От 9 март 2011 година. Не, той касае хармонизиране на условията на пазара на строителни материали. Изобщо няма регламент в Европейския съюз, който да ви задължи да санирате жилището си и да понасете каквито и да било неудобства, свързани с този процес. Един последен въпрос. Времето ни изтича. Ако се откажем, примерно да не си санираме блок. Да. Има ли последствия някакви? Не може да има последствия, макар че тук се предвиждат. Тук се предвиждат някакви глоби до 1000 лева на управителя, който отказва в указания срок да преведе жилището ви, по-точно сградата в режим на етажна собственост, според изискванията на техническия паспорт. От тук насетне имаме много работа. Първо, много държави членки казаха, ние не желаем тия програми, ще ги разглеждаме след 2030 година. Други казаха, са договорили, примерно за съществуващи сгради,
подобни регламенти, като например задължителното издаване на технически паспорт с ред изисквания към сградата, да се отнася само за тези сгради, които от този момент започват да се строят, когато е прието това решение, а за тези, които са заварено положение, те имат право да не се съобразят с това. Просто сградите ще бъдат поставени на знаете ли, аз това ви казвам, напоследък пътувах доста и на много места хората се събират и ги убеждават да си правят сдружения. Тогава ще загубят жилищата си един ден. Значи хората трябва да бъдат предупредени за риска. Да. Първо, никъде не е казано в методическите условия, а също и в споразумението, което такова сдружение сключва със съответната община. Това споразумение какво съдържа? То съдържа съгласието на сдружението, общината да поеме обследване, всичко, без въобще да ги пита. Да. Вие не може да изберете дебелината на стереопора, нито каквито и да било други качествени или... Госпожо Ташева, трябва да приключваме. Да, аз добре. ви благодаря. Да спрем до тук, но ще ни гостувате отново да продължим. Трябва да говорим по тази тема. Разбира се. Ние ще изчакаме да излезе консолидирания текст на новия закон за управление на етажната собственост и тогава ще продължим разговора. Благодаря ви. Благодаря ви за днешното гостуване. Реклама, след това са новините и отново се връщаме тук.